Здравейте! Стартираме деня с интересни факти за пингвините. Знаете ли, че мъжкият екземпляр търси най-красивото камъче на Вселената и когато го открие, го подарява на своята избранница. А тя вече, ако приема камъчето, са заедно за винаги. Аз получих своето камъче на морето, а вие? Най-накрая дойде време да стартирам масажа с вентузи, обаче не желая да го правя, защото се оказа много по-трудно, отколкото аз си мислех. Но каквото стане в крайна сметка, няма да му мисля. Така, аз дори не знам с коя да започна. Нека да си избера. Какво да си избера? Добре. Няма да е нито твърде голяма, нито пък ще бъде твърде малка. Избирам нещо по средата. Днеска ще го карам на интуиция. Ето тук са показани точките на гърба за масажиране. Добре, няма да се занимаваме сега с това. Знам, че не е нужно масажно олио. Добре, я да видя. Добре, успях да я поставя. Поне с това се справих. Така, нанасяме малко масажно олио. По принцип казват, че е хубаво да се нанесе доста, обаче аз ще сложа лекичко. Сега следва интересната част. Добре, поставяме. Ръцете са ми мазни. Добре, поставяме. Създаваме вакуум. Как да ви покажа? Създаваме вакуум и сега с кръгови движения конкретната зона. Всъщност е приятно. Помня, когато ходих при масажистка, болеше. То идеята е да боли, за да има резултат. Ето, изплъзна ми се. Добре, втори добол. Поставяме. Разбрах как боли. Аз така не мога да го мърдам. Прекалено много захванах от самата кожа. Имам проблем. Не мога да го извадя. Мисля, че това е твърде сложно за мен, за да го правя в домашни условия. Има ли някой, който сам си прави масажи и може ли да ми помогне? Добре. Мястото, което третирах до няколко минути, ще има синина. И извода какъв е? Мисията за днес е неуспешна. Ще ходя да ме масажират специалисти, а не сама. Някои неща просто не ги умея. Какъв е най-лесният начин, с който може да прахосате пари? Купувайте си неща, които не са ви нужни. Нищо да е, няма да се ядосвам. Поне разбрах, че този тип масажи не са за мен. Не мога да боравя с вентузи и вече и не искам. И хубавото в цялата ситуация е, че ще направя щастлива някоя моя приятелка, като ви подаря пълен комплект с вентузи. Уии!